Здравейте и добре дошли в следващият епизод на The Forest. Направих доста неща и сега искам да ви ги покажа. Първото, което е оградата, най-после е завършена. След което може да видите, че съм наслагал някакви лампички. Ей така, колкото да е светло през нощта. Това тук не знам от кога е, но дайте да го щупя. Освен това завърших абсолютно всичко в къщата ми и сега искам да ви ги покажа. Така, това е печката, след което пейката, която направих, и това е готиното полилейче от черепи. Другото, което е, разучих за тази крипи броня, която си взех от мутантите, тя дава 150 армър, а пък тази, която е от кокали, дава 40% армър, което значи, че след като съм сложил тези двете и след това сложа тази от кокалите, аз ще получа 120 армър за всяка част, която ми е от кокали, и това дава общо 360 за момента, понеже аз имам 3 части, 360 и 300 от тази тук, аз ще имам 760 армър, при това, че бронята ми няма да бъде завършена. Ами ако си направя цялата броня от мутантски части, аз ви казвам, финалният бос просто няма да ме докосне. За жалост обаче тези брони не се вземат толкова лесно, понеже мутант не се среща и така. Охо, група от канибали. Ето това ми трябваше, да вземам кокали. Добре, захващам се за работа. Днешната задача ще бъде да се оборудвам възможно най-добре за финалната битка, понеже мисля, че вече съм готов. Защо бягат? Чакай, този се бъгна, добре, видяме. Само... Оу, ти пък го оцели по погрешка. Чакай, само удари пък мен. Така, тия са от слабичките май, дето умират бързо. Така. Айде, умирай, де. Сега ще се наложи обаче да ви пренеса труповете до къщата ми. Опала, ето че са тук. Сега трябва да ги накълцам и да си направя кокалчета. Аз хубаво направих тази печка, ама то се оказа само основа и не мога да я запаля. Което значи, че ще се наложи да си направя един fire pit ето тук отдолу. За няколко камъка не ми стигна. Чакайте да ги взема. 3 камъка ми трябват. Хоп и готово. Направи го, защото не ми дава да слагам толкова много части на канибал на едно място и затова просто реших да ги сплитна. Едните да спекат тук, другите там. Нека видим дали са готови. Ами да. Вземам ги, поставям тук. Имам 4 кокала. То за една броня ми трябваха 6. Така че ще мога да направя само една, но няма да се занимавам сега. На по-късен етап, когато събера малко повече. Дойдоха и пиренца на къщичката, колко сладко. Така обаче, ако ги ударя, може би ще я потруша. След като сме готови с кокалите и с всичко тук, ще се запътя на пътешествие, като ще обиколя всички лагери на канибалите. Първият лагер, който реших да проверя, се намира до дупката и в момента се намирам доста далеч от дома си. Така че трябва да бъда внимателен. Ето го и него. Така. Да видим какво можем да открием тук. Ами, за сега нищо. Нищо. Оле-ле, мале, това моли да го щупя. Това обаче го щупих. Така. Труп на човек, който е обезглавен. Имаме палатки. Тук няма нищо. И имаме вход към пещера, която си спомням, че съм влизал. Следващият лагер, в който дойдох, се намира в най-северо-западната част на картата и е точно до тази планината с снегът. Тук може би помните, че срещах и крокодили, така че трябва да бъда внимателен. Охо, намерих снакче, само че аз не съм гладен, плюс че имам макс снакчета и не мога да го взема. О, сърничка! Чакайте! В този сезон не съм убивал сърничка, нито пък дива свиня. Ей, свиньо, чакай ме, бе! Ще те настигна, ще те настигна, ще те настигна! Айде, айде, айде! О! Убих! Не! Не умрява! Деми, тази се побърка! Спри! Спри, бе! Кръцнахте! А! Жива си все още!
Уморих се! А така, почини си бе! Оле-ле! Оле-ле! А! Умря! Така, да ти взема кожата. Може би мога да я използвам като броня. След което да си вземем малко пържоли. И имаме трофей, който обаче не мога да взема, понеже трябва да го нося в ръка. А пък така не мога да си държа оръжието, което значи, че този трофей ще си остане тук. Сега тази сърничка искам да я убия. Прицелваме се. 3, 2, 1. Бум! Уцелих я, обаче не умря. Вадим брадвата. Чакайте. Отивам на лов. Къде изчезна? Ада му се не види. Ето я там. Припка, обаче ще я настигна със стрелата. Къде изчезна бе? Ох, колко мразя да ловувам. А, ето я. Ей, докато се приседа тя мръдна. Стой. Бум! Не те оцелих! А, не! Темит! Изплъзна ми се, изхъбих толкова стрели. О! В момента съм точно зад нея. Стой! Сега няма как да те пропусна. Бум! А, what? Колко стрели ти трябват на теб, бе? Бум! И умря. Добре, да си взема стрелите. Да ти взема от кожичката. И отново имаме трофейче, обаче няма да го взема. Тук има друга сърна. Може би... А! Тук има една, тук има и друга сърна. Може би аз съм целил различни. Или what? А, опитах се да те убия с един замах, обаче не ми се получи. Леко се отклоних от целта си. Трябваше да разглеждам лагерите и да търся някакви ценни материали. Аз взех да гоня някакви тъпи сърнички. Изпотрябвали са ми, няма да ми помогнат за боса накрая. Тъй, тук нямам нищо. Имаме куфари, да отваряме. Взех някакви неща, отново барчета. Хапчета има много. Такова си имам. Може би последен куфар. О, часовник. Какво? Имам макс часовници. Добре, трябва да намеря дънни платки тогава. Я да видим тук какво имаме. Дрехи не ми трябват. И това е. В този лагер не намерих нищо ценно. А това тук какво е? Катеричка. О, убих катеричка. Ето, че вече съм у дома. Успях да обиколя всички лагери. И се оказа, че в тях не мога да намеря нищо полезно. След като вече имам всички необходими материали, които са за финалната битка, няма да се запътвам директно към нея, ами ще си построя нещо нависоко. А именно платформа на дърво, след което можем да си направим трихаус или някакви други такива простоти. Освен това можем да си правим и трибридж, което е един въздушен мост. И така, ами да се захващаме за работа, тук ще сложа платформата, ето така. Аз имам няколко, ето тук, какво бутам с краката си за бога. Само че ще ми трябва шейната, за да пренеса повече наведнъж. Ето така, оставам я тук. Сега, вземам локчета и пренасяме. Хоп. До сега само веднъж съм бил на високо и беше доста яко. А пък, ако направя малко по-голяма база, ще бъде още по-яко, предполагам. И току-що канибала се хвана в капана. Така. Чакайте да го убия този глупчо, за да не ми докарва неприятности. Кво става, бе? Сам ли си? Чакайте, трябва да бъда внимателен. Ето така отзад. Той дори не се съпротивлява. Добре. И умря. Хайде ние сега да си продължим с къщата на дървото. Да не се занимавам с тези, защото от тях има много. Но не ме интересува. Колко ли локчета взех, не знам, сега ще видим. Трябва да ми 14, със сигурност имам тук 14. 8. О, 10. Така, там би трябвало да имам още 4, нека отида и ги взема, така че да си завършим платформата. Лошо обаче, че аз вътре не си оставих дървета,
повечето дървета са извън територията на моята база, но това няма значение, понеже те, докато съм горе, не могат да ме пипнат. Канибалите обаче знам, че могат да се катерят по дърветата, но не знам дали ако има платформа ще им позволи да се качат. Ще видим. Тук обаче имам 3 локчета, което не е хубаво, понеже за един лок няма да ми стигне да си направя платформата. Ами, кое дърво ми се струва излишно? Ето тези тук двете. Нека ги свалим. Така, аз за дърветата можех да си взема модерната брадва, така че да ги свалям малко по-бързичко, а не да се тутам с тази. Но не е толкова голям проблем. И така се търпи. Виждате, бързо е. Ао, не, ще падне върху платформата ми, боже! What? Мина през нея. Добре. Я сега да скачим и да видим как е обстановката тук горе. Така. Ами, супер е. Изглежда ми малко опасно, обаче, понеже няма парапети. Сега, ако искам да си сложа мост, може да го прикрепя към ето тези тук части, които са с котвата и по този начин после да ги свържа към друга платформа. Обаче, за жалост, няма такава платформа, която да не съдържа въже, тъй че въже ще имам 100%. Нека я направя ето така. И сега трябва да направя и тази платформа, след което ще ги свържа с един мост. Ще трябва бая дървета да накълцам, така че бъдете готови за малко бърз кадър. Ами ето, че сме готови и чувам канибали да викат, което ме стряска. Така, сега обаче трябва да сложа това от тук и да го закарам ето тук. Готово. За това нещо ми трябват пък 19 лога. Леле, мале, сега ще се видя във взор. Опа! Обаче малко ще трябва да прекратя кълцането на дървета, понеже имаме нашественици. Лошо, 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 много лошо. Леле, ти ми прескачаш оградата като нищо. Така, този се хвана. Добре, че ми капани. Умри. Бързо хапчета. Добре, че не си помагат, защото има и такива, които много си помагат. Тези обаче изглеждат разединени. Изчезна трупът му, след като презаредих капана. Добре, не ме интересува. Един труп не е толкова ценен. Ето го! Ето го! Изпадна му зъбче. И този загина също. Че носим вече и последният лок и нашият мост е завършен. Така, нека го пробвам, до сега не съм ходил върху такъв мост. Олеле, изглежда малко кривичък и нереален, но пък е доста яко. По този начин сега мога ей така да си се разхождам и канибалите да ги стрелям просто с лък,
като някакви тренировъчни мишени. До тук обаче ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Следващият път се запътваме към финалния бос, но знаете, че пътя до там е дълъг, така че има още 2 епизода поне. Това е всичко от мен и бай-бай!